Здравейте, легенди, здравейте и добре ушли. Днес официално започва нашето легендарно влогърско лято и с риск леко да си изпусна полета, реших, че искам да започна това легендарно влогърско лято с бахти яхите дрон кадри. В момента набързо отивам към колата на баща ми, защото наистина имам чувство, че ще изпусна самолета. Часът е 6.26, нашият полет е от 8.10 и тате беше така добър да предложи да закараме един, вместо да даваме парите за такси. Трябва че тате, благодаря. Отиваме в момента към Дими. Дими живее много близо до вкъщи и след това сме директно към летището, защото иначе рискуваме да си изпуснаме полета. Въпреки че аз винаги смятам, че ходиш прекалено рано до летището, не е толкова нужно, защото много рядко ще тръгне без тебе полета, ама нали, това не ми се случва да си изпускам полета, винаги хода час по-рано. Та да, ама този път нека нали се образи с Дими, да викам, ай, отидеме малко по-късно. Тук що пристигнахме пред Дими, чакаме го да излезе, за да му помогна с багажа евентуално и сме стрейт към летището, защото Барселона ни очаква. Буквално след няколко часа вече ще сме се нанесли в ебат. Якото Airbnb ще ви направя Airbnb тур, защото Airbnb-то ни е скандално яко. Като цяло тази почивка ще бъде най-дивата почивка, която българският YouTube е виждал. Направо нямам търпение. А, by the way, зъбите мега бели, мега добре поддържани, искрящи, страхотни и това е защото използваме Glow Smile, пудра за избелване на зъби. Легенди, ако желаете да подкрепите вашата усмивка, както и легендарното влогърско лято, може да вземете пудра за избелване на зъби Glow Smile. Glow Smile е напълно безвредна, ако се използва 3 пъти на седмица и е от кокосов въглен и ви избелва и поддържа зъбите бели. Линк ще намерите долу в описанието, няма отстъпка, но всяка една пудра, която вие си вземете, директно подкрепяте каналът и вашата усмивка. От 3 години и половина го използвам, няма никакви сайд ефекти, освен че се усмивате най-дея повече. Легенди, тук що минахме бахти стания чекин, трябваше да си платиме отново багажите, защото ни закъснява полета, обаче това, че ни е закъснява полета, не означава, че чекинът не закъснява. И супер мълно страна на Wizz Air, защото трябвало е да дойдем в 5 сутринта, да се чекираме багажа и да тръгнем в 8.10. И както ние, така и около 25-30 човека в момента, трябва да си платят отново багажите. Имаше ебахти дивия скандал тук за взимане даване. И чуйте сега за капако е най-интересно. Съм се карал, спорих с една матка за това дали имам право да и взема имената, да си направя оплакване към Wizz Air, whatever. Тя каза не, викна ми гранична полиция, бла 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 бла. И най-накрая нейн колега се снима с мен, защото ми е фен. Защото е легенда, брате. Какво да кажа, съм легенд, сме навсякъде и към тази легенда следващия път ще откуртявам аз, защото трябва да я откуртявам, ще бъде прекалено приятно и това ще би било подарък по-скоро. Така че, нали, anyway, полета ни закъснява още един път, защото има около 40-50 човек, които са извън самолета. Ние в момента сме в бушчето и се надяваме да тръгнем в следващите 2 часа. Се качваме в самолета и ни караха да оставим багажите там долу вляво и буквално, ако багажа ми не стигне с мен в Барселона, ще пометнем и ще направя много така гневно видео към Wizz Air. Но се надявам багажа ми да бъде с мен там, защото не ми се иска тази почивка да започва с лошо, а по-скоро с хубаво. Но виж са, Дими пък има много симпатии към маската, която ни губи. Не, аз просто отбелязах, че тя има нужда нещо да я релаксира в живота. И това си ти. Служете маската върху носа и устата, се стенете лачка и дишите нормално. After putting on your mask, please help anyone to make your assistance. Сме в въздуха и аз ще го спия, тъй като не съм спал особено много, както Дими ще спи. И ще се събудим най-вероятно аз. Това ще бъде една смуза, мен ще бъде доста по-дълго. Преди да продължи видеото си, не кажа къде са този тип. Да имаме една 3000 лайка на клипа, за да пръскаме легендарното влогърско лято и алгоритъма. Тази вечер го качваме видеото, най-вероятно ще има пак за това. Минимума 3000 лайка задължително. Раз, сега ти имам да спе. А и сега дори захнава, ще отворим 200к. Току-що почваме да кацаме към Барселона и виждайки през прозорец, който е отвратително мръсен, нищо не се вижда. Но ме кейф как всичко е наредено като купче, момент да ви покажа. Може би това не е най-доброто време за показване, защото точно дойдохме до някаква индустриална зона, но... Да, ще ходим при Spanish Chiquitas и чурденки с хуи дупта. Страхотно, ще пиеме сангрия.
Вече сме на летище Брат. Опа, сори, как кажеш, нали? Елпрат. На летище Елпрат пристигнахме в Барселона, защото на готино ни е. И сега ще си вземем един Uber към Airbnb, защото ако ходим с градски, ще бъде около час и 10 минути, с Uber 20 минути, а на мен, на нито на мен, нито на него не му ще чака толкова много време. Цениме си времето! Точно така, цениме си времето. Значи, кога чая за... Трябва да мина от другата страна, за да не се блъскаме така. При което, сега ще излеземе, тук има две маски, които може и да вземем с нас в Airbnb-то за около няколко часа. Те отидат към Ибиза. На нас ни отмениха Еллорол в неделя, но има Еллорол в събота в Ибиза и в момента се опитам да навия Дими да се пуснем при маските в Ибиза, защото Ибиза маски и Еллорол звучи прекалено добре. Ми си едно такси и решихме, че използваме такси вместо Uber, защото Дими каза, че в Испания са регулирани такситата. В Барселона. В Барселона поне. И не би трябвало да има проблем да използваме такси вместо Uber, вместо да си чакаме Uber. Обаче можеш ли да излезе по-изгодно Uber, или? Не. Такси? Добре. Мисля, че е по-добре. Миш? Да, мисля, че е по-добре. Или Uber хора използваме си? Няма нужда да чакаме. Да. Yes, one second. Vamos a dar los adres. Един месец ще прекараме тук. Бам! Това ще бъде. Един месец. Това ще бъде мега дил. Стега да не се самоунищожим. Ние ще се самоунищожим. Аз съм казал, че този месец няма да изтрезнея. Не, шегувам се, разбира се, просто ще започвам да ням и с сангрия, ще си смесвам при workout с сангрия. Не, най-вероятно няма да го направя, но все тая. By the way, легенди, ако вие още не сте запознали, това е Дими. Това е един от моите най-добри приятели и той също вече има YouTube канал, има няколко клипа качени, така че ако не сте се абонирали за него, не сте ви видяли комьюнити постовете, линкът за на Дими канала ще бъде под всяко едно видео от Барселона. Отидете, защото и той ще влогва. Ще влогва доста по-различни неща от мен, тъй като имаме доста различно съдържание. И отидете, за да го следите и него и мене в пред неговата призма на YouTube. Ние живееме на центъра, на центъра, защото ето там е плажа. Тук има бах, якия площад, ние живееме в тази сграда и ще бъде повече от уникално. О май гад, боговете тук са 10 out of 10. Нямам търпение да започна. Наистина, дори не знам къде да започна. Толкова съм excited, толкова съм доволен, че не е истина. Обожавам. Не знам, изглежда много яко. Егати и якия... Но е дормидо, перо... Tengo muchas energía porque estoy aquí en Cataluña. Bulgaria. Bulgaria. Чай малко да взема. Трябва май да затвориш другото. Да. Това е Егати Кул. Бах ти якото асансьор, защото сме в някаква по-такава сграда, която е old school сграда, но е реновирана. И е супер яка. Нямам търпение да си видим апартамента и да ви разведа, но ще направя отделно видео за room tour на целият апартамент. Защото нямам търпение сега да се нанеса, но реално има малко работа на лаптопа, затова да. Тайминг е всичко. Важно е кога ще си запазиш, защото сега не мога да си запазиш такъв. Няма шанс. Ние при 3 месеца, човек. Всички са взети и ако има такова нещо, ще трябва да платиш двойно. Човек? Легенди, Дими избра този апартамент, Дими е гений. Преди 3 месеца запазихме това място, искам да видите, просто това ни е хова. Изглежда уникално! Ще ви направя рум тур след няколко дни, след като се понастаниме. Искам да видя спамят. О май гад! Имаме климатици! Това беше нещо, което и двамата чувахме дали ще има климатици. Има две напълно идентични спални. Тази май с по-големия гардероб. Също аз не знам, не видях дали аз имам гардероб. Имам гардероб, май. Да, имам гардероб и аз. Те двете са съединени с бар. Точно така. Бах ти яхото. И... Точно над нас имаме руфтоп басейн. И просто искам да видите... гледката ни. Holy fucking shit, братле! Oh my fuck!
Време, но си подредих абсолютно всичко, нали, така казвам, набързо, защото около един час подреждам. Това е моят workspace, Дими също разпъне неговите лаптопи, такива работи тук, защото и двамата работиме все пак като сме тук. Но искам да ви покажа колко красиво ми изглежда гардероба. За един час успявам си пренеса и да си подреда абсолютно всичко. Гардероба, ризи, много яки свежи работи. Донища, там имам две ризи, за които не ми стигнаха закачалки, затова ще си купа закачалки. Имаме си долу още две донища и неща за трениране. Като цяло, много яко и най-важното нещо, което си сех от София, секс лампата. Аз съм ви показвал в друго клипче, но това нещо, когато е тъмно и покажеш тази червена светлина, просто вкарва един от най-яките вайбове на света. Също това се казва реално Sunlamp и имам affiliate код и имам affiliate link долу в описание, така че ако желаете, вие вземете такава лампа, която реално е RGB и има много светове, може да го направите от линковете долу в описанието. Нямам отстъпка за него, но с всяка една продажба, която правя, подпомагате директно на канала, така че легенди, може си буснете секс в живота и да ми буснете канала, затова линк до описанието. Но просто изглежда мега fucking cool. В смисъл, RGBA има апликация за телефон, правите всичко телефона, идвате с някаква маска въртлека, след така, виж и кажеш, ей, виж сега какво правя тук. Цъкаш на телефон, апликация, бусва червено, пускаш някаква музика и нещата сами говорят за себе си. Видите какъв, каква гледка имаме от самия таван. Вау! Вау! Тази гледка е... Вау! Това ни е руфтопа! Имаме си собствен шибан руфтоп! Холи крап! Това си е наш! Си и басейнче! Еха! Просто еха. С Дими си свършихме голяма част от нещата и Дими в момента си сетъпва микрофона. Той е малко по-адванс, иска да бъде малко по-качествен. Аз просто съм снимам си телефона в момента, защото камерата ми е прекалено голяма за чаничката, пък на мен не ми се мъкне днес, защото съм малко измерен. Още не сме яли нищо. Часът е 1:30 испанско време. Не, не снимам себе си в огледалото. Но и ти се виждаш, разбира се. Часът е 1:30 испанско време, което е 2:30 българско време. Не съм ял повече от 14 часа, 15 часа не съм спал от хората и в момента съм малко изморен. Но това няма да ни спре, ако имаме да поразгледаме женските части на жените. И да си изберем място за ядене. По-добре от колкото мъжките части. Определено не е, определено да, по-добре от колкото мъжките части. Let's fucking go. Определено ме кефи как изглеждам, супер свежа риска, бижута от iStyle, очила от iRim, но за iRim нямам никакви спонсористи, просто ти казвам откъде съм ги купил очилата. Но iStyle, както знаете, никога че ме е до описанието, имат много яки пръстени, гривни, ланци, както и чейнове, за който носи и обеци, мен това ми е любимото обеца. И ако желаете, подкрепите мен, външни цивити, легендарното влогърско лято, линкът ще намерите долу в описанието. Буквално имаме баш тяхното място за хапване под нас и още един ресторант, който изглежда пълен, а това означава по принцип, че е вкусно. Не ли знаеш, когато е пълно, значи е вкусно. Тук изглежда пълно и има такос. Да. Аз много бих седнал тук, защото съм изключително гладен, не знам за тебе. По миналата година, за да дойдем от тук с Богдан, Елица и Миленката, трябваше да пътуваме 5 или 6 спирки с метро. Ние в момента сме в средата на Барселона, аз съм опоявам палми статуси, това не са палми, never mind. Ето там имам палми, oh my god, аз съм толкова изключително щастлив в момента. Ние миналата година дори ядохме тук, oh my god. Дими каза, че знае някакво място с много яки бургери и в Google Maps пише, че е с едно долар санчи, де факто. Сандвичи, и порции. Месо, сурис, салата, брутална. Обаче е толкова хубаво, че много често има огромна опашка. Сега ще видим какво е положението. Толкова ли е голяма опашката, мисля? Да, много често, защото това много всички го знаят тук, особено. Damn. Всички, особено те, yeah, които... Как се казва? Бо-де-би. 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 Бо-де-би, окей. Това звучи яко. Чао, плаш. Окей, Дими, това изглежда много приятно. Браво, good up. И цените са някакви мега добри, брат. 4 евро за храна, лайк, лад. Защо? Прекалено тук от обитро? Да, да, да. Не, супер брат, много яко. Аз избрах да ям сандвич с пиле, с допълнително чиз и авокадо, защото просто искам да има малко повече от всичко и за това ще вляза да се наредя направо. Няма търпение.
Здравейте, момичета. Аз си поръчах салатка и сандвич. Сега ще очаквам да ги направят. Има търпение. Yes. One water, please. And шини картон. Ти какво си поръчаш? Салат и какво друго? Салат и сандвич. Какъв сандвич поръчаш? Пирешки пак. Но не мисля с картон. Много въглехидрат. И for me one burger. A burger with legs. Сандвич изглежда много добре. What? What basic do you want? I want tomatoes, I would like garlic. And yes. And onions. Perfect. What else? Corn. Yes. And this is it. Yes. And no, this is it, this is it. Yes. Thank you. Легенди, това е първата вода, която пия днеска от сутринта в 6:30. Направо видео се изгледа цялата. Какво става дума? Let's go! Легенди, това изглежда прекалено голямо за да истина. Това струва 4 евро, братле. Това е 4 евро. Цялото това нещо струва под 10 евро. Водичките, не знам колко ще ни пух, обаче това е супер много храна. Днес не искахме да хапнем нещо на бързо. Имам чувство, че това ще ни бъде достатъчно поне за следващия няколко час. Изглежда уникално. Сега ще направя един бърз тейст тест на това, кой... Това лещо ли? Да, лещо. Добре, лещо е добре. Колите е много добре. Ей, извинявам. Легенди, искам и се вие да сте тук, за да усещате моето щастие в момента. Един много бърз тейст тест на този сандвич с пирешко, сирене, задзики, домати. Брат, много яко бъде. Просто храната е вкусна. Храната има по-разнозитен вкус. Заклявам се. Легенди, това беше уникално вкусно. Дори не беше чак толкова много подправено с подправки, просто вкуса беше нереалистично вкусен. Много появам. Време е да доживявам сандвича и да се разходваме после. Търсиме сангрия! Влязох в един супермаркет да търся нещо, което точно трябва да намеря. Сангрия. Трябва да намеря сангрия от някъде. Хелло! Има толкова много монстри тук, what the hell? Все, има толкова много монстри, които не съм виждал в България, в червен. Има нов вид каоти. Има... Това е джинджер бир. Има асалт. Имам много интересни монстри, ще ги пробвам всичките на видео най-вероятно. Но в момента сме тук за сангрия, защото не може да съм в Барселона от толкова време и да не съм си намерил сангрия все още. Yes, литър и половина е, но ще я цоцка ми, не ми пука. Hello. This. Can I pay with card? Друго си е. Ей, сега отваряме директно един тейст тест за сангрията от едно време. Holy fucking shit. Примерно така не мога да направя. Или по-скоро си мисля, че не мога да направя. Защото някакси ми е малко странно. Аз прямо мога да заговарям момичета в дискотеки колкото искате. Обаче на публично място е така, когато не съм подпинал или когато те не са подпинали, се чувствам сякаш не мога да го направя. И ми е много сложно. И съм някой на добре, брат, трябва да се предизвикам. И това ми е за цел сега по време на цялата Испания да се предизвикам да говоря с мацки. Мацки, които не са в клуб, което е много ключово. И на здраве. Легенди! Това е края на това видео, легендарното влогърс, когато официално започна тази... Това лято сме с Дини. Ще пръстаме Барселона. Барселона е наша. Абонирайте за канала, харесайте видеото, абонирайте за Дими и ще видиме утре.